Thank you.
Ale ja to nie Ще започне някъде след 10-15 минути. Дякую.
Можем да запишем. Já bych tady chtěla hlavně říct, že Peter je jeden z mnoha stovek, kteří nám chrání vlastně záda v Bulharsku. Ono tomu bude vykládat, to znamená, že já se k tomu nechci, nebudu se k tomu víc vyjadřovat, nebo vám tady říkat přednášku, ale já bych mu chtěla velice poděkovat, protože si myslím, že to je obrovská záslužná činnost, to, že chytá někdo imigranty přímo na hranicích a posílá je naspět do Turecka, odkud přišli. No, bych iskala dokáže, že Petr je jeden od mnoziny, kvůli to teká dokáže mě pázet grbináta. I bych iskala da izrazi a Guljamu blagodarja za všičku tu vášu, je to toj právě za nás. I za bulharský národ, za nás všichni. Takže nebudu už dál mluvit, jenom bych vás poprosila během toho, jak bude Petr nebo Julián mluvit. Snad jste dostali všichni papírky, když tak máme ještě na dotazy. Nebudeme to vést úplně jako diskuzi, aby jsme to byli schopni nějakým způsobem zvládat a koordinovat. Takže každý, kdo budete mít dotaz, vypište na papírek, já si průběžně budu chodit a sezbírám je. A pak půjčíte belešky, na kují to může dopíšete, potrosíte si i povráme, jak to govori Petr, no něma da govori toj samo, že by dodé důmata seštu v diskusijata, teďže může i povráme pokusnu da napíšete v prosa i da go predadete na nás. Takže děkuju a teď už bych předala slovo našemu skvělému hostu. Ještě předávám důmata na naši a velikulé ten čudesný gost.
Благодаря ви за поканата. Искам да изразя уважение към вас, като стана прав и... Благодаря за това, че, че съм сред свои. Дякую, че тари могу бит мези свими. Затова ще се обръщам към вас като брати и сестри. А прото се к вам буду обръщат яко к братрум а сестрам. Защото независимо, че живеем на различни места, или... Независимо на том, че живеем на упълне различни места. А може и с някои сме от различни народи. Ние всъщност... С жадъл с вас сме и различни народи. Ние всъщност трябва да се сродим, защото врагът, който и опасността, която е надвиснала над нас, е заплаха за всички едновременно, както за българския, така и за чешки и останалите европейски народи. Ви потреба, абихом си тази чекли, че мусиме бити заедно в том, че маме сполечнего непрителя, кой е хрозбол про нас, про всехни. На първо място искам да отбележа, че съм дошъл в Прага не за да говоря само. Přijal jsem do Prahy, to bych chtěl říct hned na začátku, nejen proto, abych tady mluvil. Myslím, že vreme to za prikazkyče i analizyče je od minulou i od nás si iskat větši dejstvě. Že čas vyprávět si nějaké pohádky nebo vůbec mluvit už pominul a je potřeba začít skutečně něco dělat. Защото, както виждате, замяната на европейските народи, на населението на европейските страни е в ход. А врагът е силен и обединен и добре финансово обезпечен. Е добре, че можем уж говорить о блоку в Европе, который е съедноцен и силен и добре забезпечен. На първо място искам да поставя въпроса по този начин, че нашия основен враг, освен мигрантите, са предатели, които ни управляват. Хотел бих споразнят, че главним непрителем сред иммигрантов са не они сами, але především зрадци. Това са хора, които са продали и предали собственици и нашите деца. То са люди, кажи продали наше дети, наше вас не члени нашего народа. Срещу банкови сметки с пари, идващи от исламска държава. Банки са пълни пенес с исламския статус. От Катар, от Саудитска Арабия. За Саудитска Арабия с Катару. И организации на Джордж Сорос, които целят дестабилизация в Европа. Организация Джордж Сорос. Саруши. В България положението е става от зле по-зле. В Бугарско е ситуация чим дал тим горши, а горши. В границата всеки ден е преминавана, говорим за българо-турската граница, всеки ден е преминавана около 1000 мигранти. Protože na naší hranici, hovořím o hranici s Tureckem, přechází den co den kolem 1000 imigrantů. To je hlavně, ne hlavně, to je 99% muži v mladém věku. 99% jsou to muži mladšího věku. S nasloučenou omrazou k nám, křesťané, ti ještě v dětském věku. Moje? S nasloučenou omrazou k nám, křesťané. Se vztahy k nám, křesťanům, vlastně, který byl budován už od dětství. Taká výborazka. Če se taká vzpítaný. Da. Dobrá, zjet křesťany už to od dětství. Tak. Tak si rozumíme. Затова ние създадохме граничните отряди и граждански патрули. А потом сме вытворили эти граничные лидки, общанские лидки на границе. Имаме над 1500 члена. Создали сме граждански патрули в главно в големите градове, където има
събиране на мигранти в София? Máme kolem 1500 členů těchto pohraničních hlídek a naše centrum je v Sofii, centra je v Sofii. I osnovno na hranici, kde tu postojanou izvršujeme hajky. Srštu nezlegální trafiky. Jakoby pomyslná hranice, kde vlastně ti imigranti potom procházejí. Както стана въпрос в началото, основният проблем не са само мигрантите, които са само обект на тази криза. Як уж съм рекал на зачатку, не е ти иммигранти са проблеми, които са обектам тази криза. И за да не ликуваме само следствието, да оставяме на причината да се развива. Але дължитейше е спиш да заставят над причиною, яко проч тому дохази. И проведохме множество разследвания в София, в гранична полиция, за да установим как се извършва целият трафик на мигранти от турската граница до излизането в България. Е потреба в сполупраци с погранични полиции и остатними служками зистят, як властне тен пресун иммигранту пробиха. Граничните полицаи, погранични полиция, които работят на турската граница. Голяма част от тях са патриоти. Тези працуи на те булгарско-турецке граници са с велике части властенци, патриоти. Но получават заповеди от началниците да отиват на места, където абсолютно никой не минава. Але мají прикази с висших мист, с висших сложек, аби на та места не ездили. И по този начин ръководството на гранична полиция прави параван на нелегалните мигранти, които свободно могат да преминават българо-турската граница. Но так бихме могли жить, че погранична полиция властне твори такви параван, такова взет тем иммигрантам, аби могли свободне българскем пройти. Самият началник на гранична полиция в България, който беше освободен преди няколко месеца, беше заловен, че извършва нелегален трафик на мигранти с негова приближена транспортна фирма, която беше спечелила и обществена поръчка за легален трафик на така наречени бежанци. Самотни велител на погранични полиция бил задържан при том, když помагал при преходу границ тем нелегалним имигрантам, с тим, че потом фирма, кterou získala ještě velkou за транспорт на бежанци от... Ага, така его фирма е докомце официално získала вежейно заказку на транспорт на превоз тех иммигрантов. Това ние разкрихме и след един скандал беше освободен на началника на гранична полиция, който беше заменен. Pohraniční policie byl nakonec propuštěn, osvobozen. I na něho místo, něho to místo bylo zajeto s absolutně stejným typem člověk, který to zaměstnil v nelegálním trafiku. Jeho místo, jeho pozice byla okamžitě obsazena člověkem, který je naprosto stejného režimu a opět zabýval se převozem, přepravou nelegálních. Ние трябва да знаем едно нещо, че при политическа воля проблема с нелегалните мигранти нямаше да съществува зад ни. Сме си ведоми того, че кdyby не екзистувала политическа воля, так би тен проблем с иммигранти в Булгарску практически въобще не могъл екзистувати. Проблемът се състои в това, че каналджиите, които прекарват хиляди мигранти всеки ден, се ползват... Проблем е в том, че ти т.в. каналджии, то знамена, че минават по канали, кteří просто прохазят разными канали, не нападат мне теď české слово, канальници се не годи. Се ползват с... Се ползват с абсолютната протекция на държавата, като за последната година... Такито лиде, че вадеи иммигранти през граници, так мají абсолютни подпору за стран официални
oficiálních státních a vládních činitelů? Прокуратурата в България. Булгарска прокуратура. До сега не е поискал нито една ефективна присъда за Каналджи. Ещё до посуд не вишкла жадни розсудек над некоторим с тихто лиди. Въпреки милионите нелегални мигранти, които преминаха през страната ни за няколко за последните две години. Но се активизира, когато българи започнат да защитават границата си. А так власне дошло к тому, че булгари начали сами хаят и хранят свои граници. Прокуратурата в Малко Търново, един провинчен град, който е до българо-турската граница, за сигурно 500 000 нелегални мигранти, преминали в този район, не е поискал нито един път арест или задържане по стража на Каналджи. Бил такъв případ на пограничния мист, на граници с Булгарском, в месте Малко Търново, къде сидри така статни прокуратура. А проказвал бих тали повторили колко хора са поминали? Около 500 000 само в този район. Само 500 000? Полмилиона, така ли? В този район има прокуратурата. През прокуратурата? Да, тя е една малка прокуратурата в един малък град. И минали са толкова много? И нито един път не е искал задържане по стража за Каналджи. В таковемто малем мисте прошло 500 тисяч иммигрантов. Съществуват и няколко предателски организации в България. Existuje také целая жада зрадцовских организаций в Булгарску. Които са стабилно финансирани от фундациите на Джордж Сорос и от фундации от Катар и от Саудитска Арабия. Една от тях е български хелзински комитет. Сега ще помогна Юлиан, че не знам за каква организация става въпрос. Български хелзински комитет. Български хелзински комитет. Български хелзински комитет. Výbor. Та организация спонсорована от Джордж Сорос. Но то правя не знам то мено. Не ми е познал ту името на... Джордж Сорос. Джордж Сорос, ви видите, я се омолвам про мен. Je to neznámé jméno a je tedy sponzorována. Dlouho nebude. Tak. O to se mně se jednalo o to jméno, aby mě Julian pomohl s tím jménem. Ano. Tak prostě tady ty zrádcovské organizace jsou sponzorovány přímo tímto pánem. Ty mají nějakou programy? Mají několik programů. Една от тях е, се нарича мониторинг на съдебните дела за нелегален трафик, за нелегално преминаване на границата и каналджийство. Но а един от тих програмов е правя превадени през граница нелегалним способом, то так зване каналджийство. То е так красне слово, че... Те присъстват на всички дела, които са заведени срещу нелегално преминалите границата или каналджийно. Като по този начин при неприятен изход за тях, не съответстват с техните цели, те нападат съдиите, прокурорите чрез фалшивите си медии. Фалшиви документи? Медии. No a aby se jim ta činnost vůbec dařila, ten nelegální přechod hranic, tak oni napadají média, nelegální média. Аз сам я попаднах под ударите на тази организация, която под чието давление... Я сам съм се достал под удари тето организация. Бяха повдигнати обвинения срещу мен за нелегално задържане на нелегално преминали границата мигранти. Byl jsem obviněn z toho, že jsem zadržel nelegální imigranty, kteří se snažili o nelegální přechod hranice. Za to vznikla i jedna organizace, která se jmenuje Bulharský juridický komitet za zaštitu na bulharské správní sredstva.
която е антипод на същото. Това са Божели организация, която се нарича... Български юридически комитет. Български правни вибор. За защита на българщината с правни средства. На охрану всего българского правнини просчетки. В тази организация вече имаме към 150 адвокати доброволци. Máme v této organizaci kolem 150 dobrovolných advokátů, които така саботират дейността на този български хелзийски комитет. Kteří sabotují tady tento bulharský helsinský výbor. Защото всеки е дръзнал да защити някога по някакъв начин българщината, е попадал под ръцете на тези юристи в български хелзийски комитет. Kdo se pokusil jakýmkoliv způsobem hájit tu bulharskou svébytnost, tak se dostal do nějakého konfliktu tady s těmito zrádcovskými organizacemi a advokáty. Za to ukážem silno vzdействие i na vlasta, která to zašto se jevá pritiskaná od těch organizací. Nemůžu nezmínit silnou moc vlády, která je velmi utlačovaná tady těmito organizacemi. Osuštěstvíkne množstvo golemi protesty, takyva, kakvýto hodiny jsou vyždany v Sofia, sešto migranti v centra. Uskutečnili jsme celou řadu akcí v centru Sofia. Които бяха един от факторите, довели до оставката на предателското правителство на Бойко Борисов. Což било jeden z důvodů odstoupení zrádcovské vlády той президенти. Бývалého ministerského předsedy premiéra vlády Бойко Борисова. Но това не променя нещата, тъй като БСП, Българска социалистическа партия е абсолютно същите предатели, както ГЕРБ. В момента се разиграват 1 милиарди в България. Нова политическа страна, която се тъй достала к моци, бихте ли повторили, коя сега? БСП, Българска социалистическа партия. Българска социалистическа страна, а власне е то уплене стейна, яко бивала влада ГЕРБ. Те са абсолютно същите предатели, така че оставката на Бойко Борисов не би трябвало да ни успокоява по никакъв начин. Нищо на Бесек не сменило, е то стейне так зрадцовска влада, яко та минула. Так власне е то отстъпени влади Бойко Борисова вубец нит не би решило. В момента си трафикът на мигранти продължава с пълна сила. Имаше около един месец, в който имаше затишие поради лошите метеорологични условия. И не беше невъзможно да се преминава границата пеша, защото съответно се замръзва. Но в момента трафикът на мигранти отново е с пълна пара. Продължава се пеша в момента. Ситуация покрачува, а в последних тиднех, месецих, небо и днех, так lidé přecházejí hranici pěšky. Искам да помоля, задава се си за това съм и дошъл тук, да постигнем някакво обединение, да забравим различията си в името на една много по-възлична цел. Také bych vás chtěl poprosit, když už jsem k vám přijel, abychom tady našli nějaké společné řešení, pokud jde o sjednocení se. A naša cíl v momentu není politická, nebo jakákoliv jiná druhá. Naša cíl je spasení tu na budoucnu pokolení, které je, měkko řečeno, zaplašeno. Náš cíl není vůbec nic, co by se týkalo politiky. Je to prostě cíl, který má zachránit naše pokolení, naši generaci před společným nepřítelem. Затова смятам, че в момента да се делим по малки различия, политически възгледи, каквито и да е други фактори, не е уместно пред лицето на врага. А так си мислим, че бихом тък мели запоменут, покуд са мези нами някакъв раздели в политических názорех, чи чемколив иным, а мели бихом мислят
jenom na to, že se musíme soustředit proti tomu společnému nepříteli. За да достигнем дълбината на проблема, трябва да дефинираме и как нелегалните мигранти, когато влязат в България по нелегален път, се легализират. Гриш, се тали будеме хтит о нечем радит, мусиме си найти да светлите, як вопец тен пресун нелегалних емигрантов през Булгарско пробиха. Пътят на нелегалните мигранти, след като преминат българо-турската граница пеша. Цеста тих нелегалних мигрантов, потен са прешли граници. Също искам да обележа, че целият нелегален трафик на мигранти мина по българо-турската граница, а не по българо-гръцката граница, както някои медии се опитват да отпланят внимание. Тари бих хотел ешке припоменал, че вешкери нелегални пресун имигранту пробиха даве през булгарско-турецко граници, а николи през Řecko, так як některá медия се снажи твърдит. След което се взимат от бусове, джипове или други автомобили на канал G и се транспортират директно в София. Они са потом сърче вирай те нелегални чебадечи границ канал G-ове, посади е до аут, джипу, автобусу и превезу е до София. Ако някой от каналджиите, както се казва на български жаргонен език, падне или бъде заловен от полицаите... Покуд някдо с тях каналджиу, як се им правя в жаргону джинка, буде задържен бургарскими полицисти, падне... Той получава в най-лошия случай условна присъда, а неговите началници му закупуват нов и по-хубав джип или автобус и той продължава дейността си. V nejhorším případě dostane podmínečný rozsudek, no a za odměnu nějaký nový džip nebo autobus, aby mohl ve své činnosti pokračovat a vozit lepším autem. След като се транспортират в София, те се остават в центъра на София, на площад Лохмос и отстрани около халите. Около джамията. Това са районите, в които се разтоварват мигрантите. Když са управени до София, так са умистени потом в Средиско до уперфлики, které се нахази на няколика места в близкости знамено тържище Халите а в близкости Мешите. След което оттам се поемат от едно лице, което ние установихме, на име Мишо Арабина, по прякор Арабина. Имаме множество снимки, предавали... За Мишо Арабина бих тали повторил? Оттам, от Лов мост, те се поемат от едно лице, което ние сме установили. Той ги поема и като за да се погрижи за тях, така ли? Да, да. Той срещу песо от 500 до 6000 евро осигурява лична карта на нелегалните мигранти. Момент, ще обясня. Так, иммигранти са в София, потом уйме една особа, která ма презвивку Мишо Араб. А потом се умирал стара и какво всичко, след като той ги поеме, той има между 5100 и 6000 евро, той им осигурява лична карта, лична карта, българска лична карта. Те му плащат. Да, да. Те му плащат и за пари им прави документ. Да, да. Тези документи се издават без да се мине абсолютно никаква процедура и без да отговарят на условията за бежанци или мигранти за постоянно. А дали тен човек, Мишо Араб, им за велике пенизе, 5000 евро ли казахте? Между 500 и 6000 евро. Та частка се повигуе от 500 до 6000. 6000 евро, а он им за тито пенизе обстара фалешне доклади, které v životě žádný bulharský úřad nepotvrdil, nepovolil ani nic podobného. To je bukválno vlízal, kato učak si v zvěno migrace v centra.
дава определената сума и излиза с един джоб лични карти, които раздава после на ръка на улицата. Така че там то функуя просто така, че он прийде до того центра, vybere penízky a za nějaký čas se vrátí prostě se štosem občanských průkazů nebo pasů, jak to budeme nazývat, a prostě tam rozdá. Ne, mnohokrátno jsme ho sledovali, vopřesně individ. Často jsme tady to sporné individuum sledovali. И сме предавали всичката информация, която сме установявали до полицията, но тя не се интересува. Нашата информация е, че полицаите работят с него повече от 20 години. А всички информации, които сме се о ней дозвиедели, сме потом додали на полиция, але полиция то въобще не заимало, а не забивала се. Откакто ние сме дали информацията на полицаите, се минало повече от 5 месеца. Името му беше оповестено от нас в медиите, на протести беше споменавано името му, но въпреки това до днешен никой не е отишъл да провери информацията ни, дали въпросният индивид раздава лични карти на улица Мария Луиза в центъра. Но а през това, че той имено пробива общени медии, а конала се и жада протесту против тето особие, nestalo se to, aby policie vůbec prověřila jeho existenci a jestli skutečně ty falešné doklady vydává. To je tichý přítel i ty nemáte naměření ještě zajímat se s ním. Jejich kamarád a prostě nemají žádný zájem na tom, aby se jeho osobou zabývali. Na sledujícím místě ustanovili jsme, odkud je jídlo parity. С които се поддържат нелегалните мигранти, защото знаете, че за изхранването им, настаняването им и така нататък се изискват пари. Говорим за държавната, участието на държавата в това, говорим за процеса преди те да получат още лична карта и да получат някакъв статут. Така се нам подарило изискит, откуда се беру пенизе на подкору тих нелегалних иммигранти, защото е вам ясно, че jejich pobyt něco stojí, jejich strava, jejich ubytování, až do té chvíle, než dostanou dokumenty. Vopřesně individ přitěžá Change Bureau i Western Union došlo do zvěno migrace, od kterého se получат pary od fundací od Saudické Arábie i Katar. To individuum, jak nazýváme, tak má Смена Western Union. И тези пари после се раздават от неговата съпруга, която е българка, на ръка на мигрантите на улицата. Коя е тя? Неговата съпруга. Неговата и коя е тя? Българка? Българка. Българка и още казахте нещо. Че раздава парите на улицата на ръка, които се получават през ръка. Ty peníze potom těm samotným konkrétním imigrantům rozdává manželka toho Míše Araba přímo na ruku na ulici. Ona je bulharka a se kontaktuje s ním. Tyto zuby se получат konkrétní zapojení od katarských a saudských organizací za pomoc na toho naselení v centru. Proti peněžní částce se získávají informace od těch států Katar i Oštev? Saudská Arábie. Saudská Arábie, ano. Saudská Arábie. Moje to lično mnění je, и съм напълно сигурен, че атаките в Кьон на нова година са организирани по същия начин от катарски и саудитски фондации, които дават пари на мигрантите и хората, които раздават парите на мигрантите на ръка, те самите ги организират да извършват каквито и да е дейност. Я особено си мислим, а съм си скоро упълне исти, че ти пенизи, които се раздавай мигрантам, показай праве с Катару а за Саудска Арабия. Другото място, откъдето се раздават пари на ръка, е джамиите. Друге място, къде се на руку раздават пенизе, са мешити. Там парите идват директно от Турция.
a tam peníze přicházejí přímo z Turecka. Ние сме разкрили цялата тази схема, цялата корупционна схема с конкретните лица от върха до дъното в звено миграция, включително и държавни служители, но полицията не се интересува. Ние сме отхалили, подажило се нам разкрит цялото структуру от свора аж долу, але полиция то вобец напросто не занима. Полицията не само, че не се интересува, постоянно ми привиква да ме принуждава да подписвам някакви протоколи, които аз не подписвам, че да не съм им уронвал и лича, който те самите се уронват. Искам да кажа, че полицията не се интересува. Полицията не се интересува, вместо да залавя престъпниците, се занимава с хората, с които разкриват престъпленията, за да ги заплашват. Policie se tím vůbec nezabývá a namísto toho, aby pronásledovala skutečné zločince, tak se zabývá lidmi, kteří odhalují takovéto nelegální praktiky. Имаше множество случаи на нападения от мигранти в София. Bylo spoustu případů, kdy imigranti napadli někoho v Sofii. Главно жени. Главně to byly ženy. И нашите граждански патрули са залавяли многократно такива лица, дори по време на извършване на деянието и реакцията на полицията е да задържа нашите граждански патрули. А наши общанска хлипки, подажило се им няколко такових насилнику пристигнал прямо причину. Въпреки, че им предоставяме видеоматериали, свидетели на пострадали лица, полицията не образува дела срещу тях. К диспозиции свидетелска виповеди, видеоматериали, полиции то не занима. Това обаче нас няма да спре, защото, както ви обясних в началото, това не са политически възгледи, а това е спасителна мисия за бъдещото поколение. Але ниц того нас не може заставит, протоже, як уж съм рекал на зачатку, не една се тари о политику, але о чисте хаяни прав наши кучи. Ние сме должни да им осигурим едно нормално и спокойно бъдеще на нашите деца. Ми бихом хтели заистит место про клидни живот наших детей. А това би станало единствено чрез действия, а не с думи. A to se může podařit jedině prostřednictvím skutků a akcí a nikoli slovo. Za to vám předlagám na všichni patriotiční, istinský patriotiční organizaci. Proto navrhuji všem opravdickým, vlasteneckým, patriotickým organizacím. Da budem přijatelí, da se sprudničím, kolko to můžeme. Da zabravím všichni rozličia, které to může da se ima i může da vznikne. Abychom byli přáteli a abychom se sjednotili, jak jen to půjde a spolupracovali. Abychom zapomněli na jakékoliv rozdíly, které mezi námi jsou. Naši gražnanský a graniční gražnanský patruli prodlžávají da dejstvat vopriky represii či ostrana da držáta i ještě prodlžávají da dejstvat, kako se uvěličat si kdyžemu s množstvou. Ty naše pohraniční občanské nebo civilní hlídky pokračují a budou pokračovat, dokud nepřestane ten nelegální přesun imigrantů přes hranici. My se strachujeme od falšivých obvinění. My se nebojíme falešných obvinění. Strachujeme se od obvinění a to na desáté ne, tak nic nenapravíme. Z čeho máme ale strach, tak to je potom obvinění ze strany našich dětí, že jsme pro ně nic neudělali. Ní nála dopustím Bulgária, dostane jako Germánie a Švěcia. Nechceme dopustit, aby se Bulharsko stalo stejnou zemí, jako je Německo nebo Švédsko. Ještě se borím do kraje, vopriky, důry, jako je nechodím, že tady života se zatvá. A budeme bojovat až úplně do konce, i kdybychom za to měli dát vlastní život. Както всички знаете, нашата предателска власт в България се опита да ме откаже от дейността ми, налагайки ми 4 месечен домашен арест и водяйки множество дела срещу мен за неща, които не са представени. Як аз и всички тъде вите, так та зрадцовска организация засага и против мне особне
byl jsem zadržen a měl jsem uloženo domácí vězení. Въпреки това ние сме обединени и силни, въпреки че някои от нас са русофили, други са русофоби, някои националисти, други социалисти. Ние всички сме българи и ще се борим за нашето бъдеще поколение. Независимо на това, сме си едноцени, ако сме русофили или русофоби, въобще на ничем не залежи, důležité е, абихом били всички българи. Надявам се да не съм пропуснал нещо, но ако се сетя веднага, мога да отговоря на всичките ви въпроси детайлно. Доклам, че съм на нищо не запомнял, але самочевне можете тек положити отазки, а подробне вам на каждо отазки. Мисля, че познавам проблема от дълго време и от първо лице, затова мога да дам най-честните и правилни отговори. Мислим, че уж с тъл проблематико задушвам дълго, так же снад му е отповеди, které вам дам на ваше отазки, бъдат отпълне справене. Já se jdu přihlásím. Tady já vím, když to vybereš, tak já... Jasně. To jsou přesně ty, co s těma pravidlama, jo? Jasně. Vyberte pravidla. Ale kdyby to napsal, tak je to jednej. Ano, nemáte. Když je denně takový množství jde, za ten měsíc, tak já určitou částku, pár desítek, kam ty lidi potom z toho Bulharska, který směr, nekdo a kam je pouštěj. Přesně to já mám na tom papíru. Aha. Prosím, tak si mám být. Благодаря ви, че ме подсетихте. Аз наистина спрях да ви разказвам от София, моя грешка. Je to moje chyba, já jsem přestal tam, kde oni přijali do Sofie a dál už jsem se nezmínil. От там, от София, след като въпросният Мишо Арабина им осигури лични документи, на някой той дава карта с право на пребиваване, а на други право на убежище. Ага, так они за пенизе достанат от Миша Араба, достанат доклади, някдо с них достане поволение к легалнему побиту дочасному, някдо... Оттам се зафащат от другата част от канала, която отговаря за трафика от София до Сърбия, но в момента... Потом се достава и властния на други канал, а тен канал веде за София до Сърбска. От там, след като се транспортира до Сърбия, през има някакво села, едно от които е Ветово и това е в Видинска област главно. Е там няколко таковых граничних преходу, са то většинно малые весницы в областни места Видин. Северо-запад. Až skoro na hranici, jak je Dunav, tady Dunav, tady na Dunav, tady ještě. Už to vzkáš. Je mi učil, protože tam je tam v Srbě. Но от няколко месеца, повече от няколко месеца, сърбите сериозно пазват границите си. А в последних месецах сърбове начали дооправи важне, сериозне стрежит границе. Там има политическа воля за решаване на този проблем и след като сърбите реално затвориха границите си, почти много малка част от мигрантите успяват да преминат в сърбската. Там просто existuje politická vůle k tomu, aby imigranti nemohli do Srbska vstoupit. I malko se uspěli, malému počtu těch nelegálních imigrantů se podařilo dostat dál a prostě byli vráceni. Сега наблюдаваме промяна на посоката на канала, който вече не мина през София и Сърбия, а се мина през Варна и Силистра през Дунава за Румъния. А так се тече
objevil nový způsob, jak se dostat dál, už nikoli ze Sofie přes Srbsko, ale z Varny, potom přes přes město Silistra a Dunaj do Rumunska. Тъй като не е голяма част от мигрантите успяват да преминат сега през зимата, в България бутилката започна да се пълни и което сериозно се усеща в София. Какво започна? Бутилката започна да се пълни. България се пълни. С нелегални мигранти. Защото бутилката с... Не разбрах думата какво започва България през зимата. През зимата трудно минава Дунава. Дунава. Трудно минава през Сърбия. Къде е плашка? Но не разбрах връзка. Бутилка? Да. България, бутилка е пълна. Пълна, почва да се пълни. Каза го, не да правиш. Не да правиш. Преносен. Преносен смисъл. Да, точно. Že prostě u nás bychom řekli třeba, že hned přetek, no a přes zimu jenom málo imigrantů se snaží o přechod. No, bogor-turská hranice, trafika si vrví se s plná para. Както ви казах в началото, под 1000 мигранти минават. Преход през Булгарско-турецко граница пробиха дал на пълни плен. И реално в момента през зимата се мислят пътища за изваждане на тези нелегални мигранти в България и пращането им в Германия, Австрия, Швеция и страни, където е крайната точка на трафика. И пращат там. Да. No a takže to potom probíhá tak, že tito imigranti jsou posíláni dál do Rakouska, do Německa a prostě ať si tam už nimi dělat, co chtějí. Jo, ale to neznamená, že jak tam bude všechno plno, že to nepoleze tady. No jasně, no. Jaký máte dotaz vy? To je asi nebo teda... Já tady držím, ano. No, pakusky, pros, coil. Aha, nemůžu přečíst. A co to je za mole? Mole je dobro čekáte? Kolko je na... Kolko je na... Trojdanč, da. Nemůže i na bolkarsky, da učetáte. Кой толерира тези... Кто толерує ти... Трафиканти, каналчи. Ти каналчи, ти превадяче през границе на легалним способом. Получават ли пари от някого? Пари? Пензия, доставай пензия от някого. А, да, если на то достава някакви пензия от някого. Трафикът на мигранти се толерира от всички части на държавната и централната власт. Určitě се то толерує veškerou bulharskou vládou a centrální mocí. В това число най гнилата ябълка на държавната власт, съдебната система, прокуратурата и съда. Podporuje se to, nebo toleruje se to i prokuraturou a soudem? My ustanovíme, že minulata godina... Zjistili jsme, že v minulém roce... Союзът на съдиите в България и Союзът на прокурорите в България са получили над 5 милиона евро грант от Фондация Америка за България, която толерира, не толерира, която финансира трафика за мигранти. Že bulharská vláda a ty ostatní složky, že dostali obrovskou podporu, kolku bejše? 5 milionů. 5 milionů euro od americké, amerikánská... Ne, to je... Amerikánská fundace, Amerika za Bulharsko. Aha, od nadace Amerika pro Bulharsko. Tak se jmenuje ta nadace, tak ta podporuje peněžně vlastně vládní složky.
Също, същата тази организация е дала още няколко милиона на няколко огромни медийни компании в България. Стейната сполечност мини компания, да. За да прикриват... Дала велика част от пенес на подпор български дол. За да прикриват престъпленията на мигрантите. Абе, криле и потом те трестни чине, а престъпки емигранту. Да преекспонират всеки родолюбец като расист. Абе, гледали на каждого Bulhara, který si je vědom své národnosti, jako... I da manipulovat občistvo to, že tezi maže, kojito idvat, nelegální imigranti od Pakistan, Indie, Bangladeš... Aby přesvědčovali lidi o tom, že prostě všichni ty imigranti, kteří přicházejí z Bangladeše, Pakistánu, bubí odkud. Jsou bědní děca i ženy od Syrie. Jsou chudáci, chudí lidé ze Sýrie. Kojeto větší na děcata u první klas větší je jasno, či je absolutně lože. No a když se na to podíváme, tak zjistíme, že je to absolutní lež. Толерантността към мигрантите не само в България, както вече в целия Европейски съюз. Толеранция вучи иммигранту е не едно в Булгарство, але в целе Европска уния. Спомняте си за кьонските събития. На 7 дена медиите и власти криха, че се случи въобще някакви кривища. Кьонските събития? На много години на насилване. На Нови рок в Колине над Рином, як там знасилнювали муслимове німецькі жени. Те прикрили това нещо, повече от седмица. Вони то крили, якоби се ніц не стало. По същия начин действат і българските медії, които са филиали повечето на големи западни медії. Стейним способом єднає і българська медія, která са поплатна тим западним. Затова ние не можем да очакваме от тях някаква каквато и да е помощ. Те а просто не можем от них очакават въобще жадно яколкори помощ, подпору. Въпреки това, зад нас е България, зад нас е народа, зад нас са истинските родолюбци, хората милеещи за Европа, хората обичащи Европа в така както я познаваме. Затова това нас настимулира и ние ще продължим борбата, защото до успешен край. Ще продължим борбата до успешен край. Nehledě na to, je za námi většina národa i většina Evropy, protože vědí, že bojujeme za dobrou věc pro ně, pro všechny. Smětám, či jídva nová epocha. Myslím si, že nastává nová epocha. I my jsme не само зрители, но участници в тази промяна, затова... Не сме едном диваци, але сме участники. И ще трябва да доведем борбата до край, защото... Але мусиме да наш бой до вас, а шупаня до конца. Защото ние, както и ви, чехите, знаем какво означава мюсюлманско робство. Ми сме били 5 века. Ние стейни, ако ви чеши, але ми кривиме упълне най-вид, то знамена муслимска надвада. Българския народ, който е бил 5 века под турско робство, bulharský národ, který byl pod tureckou nadvádou, pod tureckým otroctvím 500 století. Bez da izgubi svojata... Bez da izgubi svojata nacionalnost, jazyk, kultura i věra. Ale dokázali jsme si zachovat naši kulturu, naši víru. Няма да бъде поставен в поза партери от мигранти, нито от пари, въщо от... Такže никто не може очекават, че се склоним до някакъв ползи пред иммигранти, а че то просто днеска бъде инак. Много българи са умрели за нашата свобода. Много българи ми замчало за наши свободу. И ние сме должни да запазим това, за което си са борели. A my jsme povinni, abych zachoval ty hodnoty, za které oni bojovali. Jaké tu jde v druhý vopros? Máte jakékoliv otázky další, prosím? Kdyby měl dotaz svůj, osobní. A sličnůj mám jeden vopros. My víme, že islámský stát je nějakým způsobem
způsobem díky ruské intervenci na ústupu. Víme o tom, že už je Aleppo je postupně osvobozované a dokonce se ale proslýchá, že přímo Erdogan bude přijímat ty islamistické teroristy úplně nejhoršího kalibru. Prosím, ať to není dlouhé. Překládat jenom. No, právě musíte udělat pauzu, protože já si to nezapamatuju. Já si to nezapamatuju. Takže ještě jednou a krátkou vždycky pauzu, já to přeložím pak přesně úplně do slova. Takže zkrátím. Nevadí, ale jenom prostě udělat pauzičku, já to přeložím a budeme pokračovat, abych to nezapomněla, aby to bylo tu vašimi slovy. Víme, že Islamský stát je znám, že islámská država. Díky nějaké ruské intervenci na ústupu. 6 let rusnácká intervence a Siga Malko je v depresi. I když možná pomalé, ale nějakým způsobem jistě. Může by bavnu. Péče Barvina nějaké, má úspěch. Jsou tady nějaká podezření? No, má podezření. Indicie. Je nějaké kryje znáci, indicie. Že Erdogan, turecký prezident. No, to jsem právě prvé. Přeslechla turecký prezident. Bude dávat pasy těm největším radikálům. Čte i zdává pasporty na nejbudemité radikály. Jak to vidíte? Jak se to bude vyvíjet, až budou opravdu všichni ocenka? На първо място под 2% от тези, които идват сега са сирийци. За жени и деца сигурно са под 1%. Затова целият този мигрантски наплив не е резултат от войната в Сирия, защото истинските бежанци, които идваха с децата и жените си, те свършиха още в началото на 2015 година и от това идват само афганистанци, пакистанци. Já jsem štupovodka si, zatem mohla da prevedat, že mě mohla da zapomněla všichni producenty, všichni, da bude točno se s vaši te dumy, da nego predávam taká pokazu. Ale da, znači, myslím, že ako problém věče s sirijcite... Myslím si, že problém byl se Syřany. Може би това ще ви да окаже някакви действия. Но в момента под 2% от тези, които идват, са сирийци. Ale myslím si, že momentálně jenom 2% z těch, kteří sem přicházejí, tak jsou skutečně Syřané. A ženy, děti reálně nemají. A ženy nebo děti, tak skutečnosti mezi nimi vůbec nejsou. Аз бях свидетел на истинската бежанска вълна, Byl jsem svědkem skutečné utečenecké vlny. Ta svrší v začátku 2015, kdy Syrijci... To probíhalo v roce 2015. Kdy Syrijci křesťané jdvaha s děcata i ženy. Když odcházeli, utíkali Syřané celé rodiny s dětmi. Ty mi se zdály problémy absolutně nikde. A s nimi nebyly problémy vůbec nikde. No, от началото на 2015 година идват само афганистанци. Але уж от началото на 2015 к нам ходи вилучне афганци. Иракчани. Иракчане. От Бангладеш. Бангладешци. От Индия, от Пакистан. С Индия, с Пакистану. От Египет. С Египту. От Африка, да, от Сомалия. От Нигерия. Все държави, където няма война. Просто една се е с остати, къде не е валка. Те идват поради една причина, същите тези организации, за които... Всички за стейнаго доводу. Същите тези организации, за които стана въпрос в България, които толерират мигрантите. А стейне организация, о которых съм говорил, че толерили нелегални мигранти. Имат свои филиали в страните по происход на происход на тези мигранти, които приемат избори. Мои своя организация, своя побочки в статах, откуда ти люди приходят.
Те провеждат пропаганда в тези страни, че тук в Европа ние ги чакаме с отворени обятия и на всеки от тях се полага апартамент, това и дава жена до мен. Oni jsou vítáni s otevřenou náručí, každému z nich se dává hned byt, podpora. Ta z reklama varví do den dneša. A ta, tato reklama běžela až do dnešního dne. И това е реално причината, поради която те идват. Те не бягат от война, те търсят по-добър живот тук в Европа. To je prostě reálný důvod, proč oni ve stále větší míře opouštějí svoji zemi a odcházejí jakoby za lepším životem, kde hned všechno dostanou. Нелегалните мигранти, които ни заловихме и за които ми бяха подигнати обвинения, че ни заловил. Ti nelegální imigranti, o kterých jsem hovořil, které jsme my zadrželi, съвсем честно и искрено пред съда си казаха, че те не идват тук да бягат от война, ами просто търсят по-добър живот, защото там нямало развитие в Афганистан. Упълне отъмжение потом пред съудем на своих виповедих признали, че не утекли за своя земя, защото би там била валка, але просто, че там не е жадни економически развой а перспектива вигридка на лепши живот. И още казаха, че цената за трафика от Афганистан до Германия, а за един от тях до Франция, струва 8000 долара. Ещё съм се таки дозведял, че цена за такови превод през граница е 8000 долара. 8000 долара. Чудя се просто. Можете да си представите за какви милиарди се въртят в този трафик на мигранти. Takže si umíte představit, jak veliké peníze se točí tady v té oblasti toho přesunu uprchlíků. Още от във връзка с въпроса искам да кажа, че всички интелигентни мигранти, инженери, доктори, архитекти, Ердоган им разрешава да излязат от Турция. Мигранти, интелигенция, доктори, а просто взделани лиде. И към България и към Европа се пускат сам. Ердоган ни позволява да напуснат Турция. Ердоган, Турция не разрешава на интелигентните доктори, инженери да излязат. Те си ги запазни по себе си. Нехавай си их руске в Турецку, сами про себе, а не пусти я дал. Тоже без риска ми пусти свободен. Жена ма прегазе едно муса. Сбитки някакви. А във връзка с терористи и нашите граждански патрули бяхме намерили. Тъй като нашата работа е свързана с получаване на нова информация, затова ни създадахме агентура. Myslím si, že naše činnost je spojená se získáváním spousty informací. А прото сме си витложили агентуру. В гранична полиция, в звено миграция и... Агентуру в погранични полиция в областки в Торту. Миграция. Където се оформят документите за право с някакъв статут. Там, где се виставли доклади на някакъв статут. Достигнахме до информация за няколко лица от Пакистан. Достали сме се к информациям о некоторих особах в Пакистану. За които има специален доклад от външно министерство, че лицата се занимават с тероризъм и нелегален трафик на голямо количество оръжие. О которых имаме справу за специализованих служб министерства вътре, че се една о lidi, kteří pracují pro teroristické organizace. Въпреки това също 500 евро лично рабина, въпросници получиха право на пребиване за повече от една година в България. A přesto se stalo to, že díky už zmiňovanému Míšo Arabovi, který jim oproti peněžní částce vystavil falešné dokumenty, mohli zůstat v Bulharsku.
Един от тях на зиме име Зилат. Зилат. Един с ние има чески Фузилат. Въпреки това полицията не се поинтересува от случая. Докато нашите граждански патрули го хванаха и го закараха в себе. Так се също сме додали о ням информация, так полиция се о то вобец не заимала, а не забитала се. За да не си мислите, че ви говоря на Исус, ще ви покажа после в снимки на въпросните лица. Не помагаю си то уплене всехто на спамне, ale rád vám potom ukážu fotografie všech těch osob, kterých se to týká. Tak další otázky. Snad vás prosím. Právě jedna z těch otázek byla, zda máte fotku Mišova nebo? Da, jméno, jedin vopros, beše, dali imate snímka na Mišo Arabi. Jo. Máš. Imáme na ženamu, i na synamu, i na čežbrobě. И на Зилат, Зилат. А и того Зилата, которого сам змеял, а после. Так, дальше таска. Воюют иммигранты добре? Умеют се прав? Иммигранты то могут ли да воюват, да водят борба? Ами, как да ви обясня? Те идват от много дълъг път и са уморени и гладни. Затова не са толкова боеспособни на границата, когато ги залагаме. Но когато един ден, когато се не ядат... Моля, ще преведа. Безпросредно на тези граници, когато ще задържиме, така ни са несмирно вичерпани до глобал цесто, са гладови, унавени. Така там се някакво не брани, че вече активно. Но когато се нахранят, наспът и започнат да си пият кафето в Стокхолм и Кьон, виждат какво правят. Teprve, když se najedí, vypijí si kávu, odpočinou si, vyspí se do sytosti, tak se projeví, jací jsou to lidé. Всъщност, те ми представляват някаква сила, единствено са заплаха, когато са в голямо количество, в жени. Бих řekl, že sami o sobě nejsou nějak silní, příliš nepředstavují velkou sílu. No, ale jiné je to samozřejmě, když se shromáždí do velkých skupin, tak potom už je to horší. Jeden zdrav fyzický muž, jestli by tam jim mohl spravit se s dvěma. No, ale takhle bych to řekla, jeden takový urostlý člověk dokáže dva z nich vyřídit. Jeden vulgarin stroje 10, koukto 10 slavistů. Tady jako Julia například nemá problém si můžu související otázku k tomu možná doplnit? Edin Svarzan byl prosím, že by mohl to doplnit, ale k tomu tématu. Zadrželi jste u imigrantů zbraně či drogy? Imali slučaje, kde jste zadrželi, kde jste namedali, kdy zadrželi te oružia. И ако да, в какъв брой? Ами, в самите групи, които сме задържани, огнестрелни оръжия не сме намирали, но във всички, почти всички имат забити остриета в подметките си. Къде, в какво? И само острие, не тя, може само острие забити. Къде сме задържали, так сме ниц не нашли. Ale jinak je velmi častý případ, že mají drogy v podrážce. V principu spolzám elementu neznáda, to je zpět, že nemám zpět, že jí spolzám. Ne samo drogami i ústrieta. I ústrieta v... Nož, nož. Ne cel nož. O samo ústrieta. Primerno, jak ostrý předmět. Aha, takže nejenom drogy, že mají v podrážce, ale i nějakou zbraň, třeba jenom... ostří nože nebo nějakou vývrtku, prostě cokoliv, co je ostré, nějaký ostrý předmět, které se do té podrážky dá uschovat. Namírali jsme neobrovotný opium i hašiš. Našli jsme u nich hašiš i korbutu, neobrovotný? Neobrovotný, opium, opium. Opium, ne, surové opium. Další dotaz. Sledvaši, dochází k fyzickým
konfliktů mezi vámi a třeba něčí? Děkuji, Lucie. I mali nějaké konflikty, zvraždu vás i tazí chora, kteří jste zadržali, i máme předvít fyzické konflikty. Разбира се, ние многократно сме задържали мигранти. Но určitě, několikrát сме задържали и мигранти. В един от случаите дори аз бях напреднал от групата, вървях по-напред от останалата група и бях нападнал от трима. Jednou se dokonce stalo, že já, když jsem šel úplně napřed té naší skupiny. Ano, se spravili se z těch informací. I napadnali jsme. Da, no, napadnali. Byl jsem napaden. Mě jsme napadnali, spravili se z těch, vrzekli i vrnali. My jsme je zvázali a prostě poradili jsme si s nimi. По принцип, те са много уморени и гладни, когато идват в България, затова точно на границата не са най-опасни. Опасни са, когато се дойдат и се нахранят, се наспят и когато почнат да получат парите от катарските организации. Určitě bych řekl, že na té hranici v momentě, kdy je zadržíme, tak nejsou vůbec nebezpeční, protože jsou hladoví a vyčerpaní. Jiná věc je to, když dostanou peníze od těch zrádcovských organizací, tak to je potom jiná síla. I jsou opasní, když přitěžují bomby, samozřejmě jsou nebezpeční. Když mají u sebe bomby nebo jiné prostě výbušněny zbraně. Jak to kázal primálku, jeden bulgarin se rovná na 10 islamistů. Na 10? Islamistů. Opravdu. Nebo? Jo. Jak už jsem řekl, tak jeden muslim rovná se 10 bulharů. Jeden bulhar 10 muslimů. 10 muslimů. Tak, já dám ještě doplňující otázku svoji. To znamená, že když přijdou nelegální migranti prostě hranicím. Kuka to idvat, tezi nelegální, nezákonní imigranti, kam granice ta. Kolik mají u sebe peněz? Kolku parí nosí, aby problémů? Te nemáš absolutně nikakých parí, protože jsou předpředení. Nemají žádné peníze, za co to jsou? No, protože už s tím počítají a mají varování předem. Idvat s několik paketů biskvíti, malou minerální voda, vyskarat. Nějaké sušenky, trochu minerálky. Успяват да преминат един преход около 30 км пеша през гората, докато минат извън, зад граничната зона. Podaří se jim přejít přes hranici lesem do nejbližší pohraniční oblasti. След това един път пристигнали в София, те получават парите си на ръка от хората, които при малко ми обясните, че им раздават им дебитни карти, раздават им пари на ръка. Potom to probíhá tak, jak už jsem zmiňoval, že jsou dopraveni do Sofie a tam dostanou peníze na ruku. Takže co by si dělali starosti? A máš telefon? Jeden telefon s GPS. Един телефон носят за всички. Да. Трафикарчите вече са тези, които прекарват мигрантите пеша през границата за този 30 км преход близо. И те си носят. Те са главно са мигранти, които един път са преминали границата и познават района и са спрачени да посрещнат следващата група. Не са българи или турци. Вначало бяха българи и турци. Сега се бавам от мигранти. Мají většinou jeden telefon na skupinu s GPS-kou, no ale tam se jich ujme ten převaděč a ten to tam samozřejmě zná, takže jim pomůže se orientovat v terénu a prostě je převede. Dá se odhadnout, kolik procent z nich má nějakou formu vojenského výcviku? Imali predsenka, koľko procenta ili koľko obťah, ima nejaká vojenná podgotovka. A som sigurný, či imam nad 80% obťah, ili idvat od vojna,
или са били част от терористична организация, а някои идват направо от лагерите за обучение на терористи? Те, че смятате, да. И вие знаете много добре, че туристи, че се обучават в лагерите на детска възраст и след това идват под прикритието на тинейджери, деца, както наричат мен. Я съм пресвечен о том, че 80% з них прошло бути армадою небо някакво валкою, а небо теда минимально от детстві били виховавані в том воєнském стилу а мали просто či jsou to většinou jako mladí muži, tak prostě to mají už jako v krvi. Dobrá, část od těch mohou nosit praktické ranici, kamufláže dřichy, mohou da работят с карта, управят се с интернат район, който навежда на мислата, че са участвали в някакво военни действия. Обичайно се то дал познат podle toho, jaké mají ruksaky, co v nich mají, že dokážou pracovat s nějakými těmi přístroji. Samět fakt, že uspěli da izdržat takový ogromný přechod, je dostatečně pokazatelný za to, že velká část z těch se proměnili istinská vojenská podготовка, kterou v Evropě i v Spojených státech nemá. Istinská, mluvím, reálná vojenská podготовка s vojenskými dějiny. A podle toho jejich chování se dá usoudit, že skutečně prošli vojenskou přípravou a pokud ne teda v reálu v nějaké válce, tak určitě vojenskou přípravou pro nějakou válku nebo ozbrojený konflikt. Tak můžu další? Tak já tady mám, máte ještě někdo dotaz nějaký napsaný? Prosím, tak víme, jak se na tom časově. Искам да пряко да задам въпрос. Да. Ще правеш, да. Защо до сега, казвам се Валентин, защо до сега не е намерена медия, която да се излъчи подробно всичко? Подробно. Защо и международно? Pan Valentín má otázku, pro Češka, izvinete, že prevedal vopros, za Češka to publika, predida odvolite, proč se ještě i može by ne vsičku a samou čas preveždám, zada bude točnost z vaší titulní. Proč se zatím nenašlo žádné médium, které by dokázalo odvysílat celou pravdu v plném rozsahu? Когато казвам, че сме уведомявали полиция, давали сме информации, имайте предвид, че всички тези информации са били изпращани на, може да се каже, на 90% от медиите в България, пък и чужди медии, те не се интересуват. Просто парите им идват от места, където не им разрешават да излъчат такива материали. Prostě, jako tak, já už jsem tady zmiňoval, že jsme naše materiály mnohokrát předávali policii, kterou to vůbec nezajímalo a s médií je to naprosto podobné. Oni prostě jsou pod tlakem nebo pod kontrolou a nezajímá je to taky. Просто често ми се случва да имам оговорка с някои журналисти за излъчване на някои от материалите, които ние сме им предоставили. Често се стане, че треба си домовим спуску с някаким журналистом, абих му просто виправял, яке материали сме насхромаждили. Те проявяват желание, но явно после някой им се обажда по телефона и... Oni prostě projeví zájem, ale potom jim někdo zavolá po telefonu a je konec. A může být třeba, může být tuk, kde se zlečí. Ili pak, kde se zlečí od strana, která to je tolerantná. A za to jsem došel tuk, zašto to jiskám. Kdyby se to mohlo vysílat třeba tady v České republice nebo v nějaké jiné zemi, která je tolerantnější nebo která by tu naši podporu. Proč se radám, která je tolerantnější než? Stejně se radám, říká, že proto přijel. За мен единствено би било щастие, ако е възможно да се сътрудничим в тази насока. Някои медии също в България са... Проблем с някакъв смеру сполукрацова.
Може би медии в България също са отразявали тези неща, но това не са националните медии, това са малки медии, които няма така гледаемост. Може би но, всички... Но това не са международни медии, а то са пръстки медия, ерон, ако менши, небо, як бих то рекал, не за са... Регионални. Регионални. А, може би всички сте ходили по света на доволен. И, и знаете а так вита, обстановката на целия свят. Яка е ситуация? Знаете, че България е на такова место. Вите, че Бугарско е един с такових мист. По-старите чехи знаят, че България чеши знаят, земята е всичко. И ние не турим земята в по-голяма степен. Ние не слагаме тор в земята, всичко израства добре. А ми господаржиме так, че до тази земя ниц не даваме, але просто едно звибереме. И имаме екологическа политика. Големи държави имат интерес на България. Той е прав, Петър е прав, че Петър ма правду, че с тези действия на емигрантите те са длъжни да осуетят тези интереси. Че е потреба се хопит тази тих заеми. А в този смисъл на думата, кадърните хора в том смислу слова умните хора излизат от държавата хичилиде, и се борят навънка. Боюли просто вънко. Да. Затова може да съдействат чехите, тъй като аз работя по центъра на Прага. Си мислим, че чеши би могли сполупрацоват, защото я особено працую в центру Праги. И могат да съдействат като цяло за България, като има и стари хора, които знаят каква е политиката на България била преди и сега към нашата организация. Сполупраца би могла вихазат с того, протоже са и старши люди, кажи паматуи яка била политика бугарска дживе, а яка е теж, а можу то породат. С тесни отношения, как с по-близки отношения. Такови тесни стази. Благодаря. В този смисъл, благодаря, че ми припомнихте да спомена това нещо, което е много важно и за което и аз съм дошъл тук. Съм рад, че сте ми то припоменал. То е властният довод, проче аз съм приел. С моят приятел Юлиан. Ще направим организация, като аз ще се занимавам с нещата в България, Юлиан ще се занимава с нещата в Чехия, както и в останалите страни от Вишеградската четворка. Хочеме витвожити организации, která буде фунгуват так, че я се буду забиват проблеми у нас в Булгарску а Юлиан в České republice. A ještě rozšířeno na Vyšehradskou čtyřku. Смятам, че това е правилен път, макар че това не е края. Чувствам се, че правя това е справна цеста. Защото ние няма да спрем до тук само с организация. Както ви казах, за нас думите вече не са важни. Ние трябва да действаме. Протоже про нас още в туто хвили не са уважита слова, але то, че скутечне вдяваме, наше чини. И ние ще действаме. Нашите акции ще се увеличават. Благодарение на... Ще се надяваме на по-голям международен обществен отзвук, който така или иначе да ни... Доуфаваме, че то бъде и за подпори велте международни одезри. Който малко или много да ни осигури защита, когато извършваме тези действия, които са неудобни на предателите. Budeme dál se věnovat činnosti, která je velmi nepříjemná těm zrádcovským organizacím, těm zrádcům. Poslední dotaz.
A dáme si pauzu na chvilku. Když je napravím krátká pauza, teda si... A pak si pustíme nějaké video. Když to pustím video. Takže ta poslední, byla by možnost účasti na obraně hranic cizích státních slušníků? Bez možno lidé účastat v tezi patruly na hranicách a i čužde strany hraždany. Rozprosím, budu vekáně. Proč ne? Vsaká pomoc by byla od pouza. Както знаете, нашата граница не защитава само България, ами и вас, защото реално вътрешни граници между Европейския съюз и няма. Европейска граница, така че... Тоже неким будете хранит и европейска граница, ким ще бъде помага хранит наша българска граница. Нашата граница и ваша граница, затова всеки има право да я защитава. Ваша граница, наша граница, българския сполечни заедно. Аз ще се радвам да бъда домакин на една... уникална акция по затваряне на границата на България и Турция, като ще поканя всички... Затваряне? Бих рад, че бих се мог стат хостителем на една уникална акция, což ма бит завирани граница мези Булгарским и Турецким. За което ще поканя всички организации... А то учителя там позвук всички чакърска организация. За целта ще имаме, освен нашите хора, ще имаме нужда от повече хора, но главното нещо, което ще имаме нужда е обществена подкрепа и защита, защото ние ще бъдем после подложени на репресии от държавата. Абихом това досягали, а могли ту акцию спожадат, ще ме потребуват стале целихи, тъжи нам поможат. Може би ще им е малко по-трудно да се борят срещу този обществен отзвук, който ще предизвика международното затваряне на границата, отколкото да се бори само срещу българи, които ти лесно ги смачкали както. Опитва да правят с тези места. Ще би нам могло помоци правя тен международни образ наши чиности, а не едно наша чиност, която деламе до посуд, а ту наша чиност на булгарско-турецкой граници, která теď пробíхá. Абих к тому chtěla jenom dodat, že už jsme o téhle věci právě s Julianem mluvili. Bych iskala da napomnět, že večer se přikazujeme malko s Julian, a v případě, že váš prezident vám nebude pomáhat a nebude bojovat pro Bulhary. Že váš je prezident, měla da vy podkrepí pod vaše ta burba. Tak my s Blokem proti islamizaci jsme připraveni přijet do Bulharská chránit hranice. My jsme gotovi s naší blok strašku islamizace, kde dojdem Bulgária i kde fázím hranice ta zájemno si s vás. Za nás všichni Bulhary ještě čest, da budeme jedno cálo. Pro nás Bulhary to bude veliká čest. Pro nás taky. Da budeme jedno cálo srštu vrda. Já vám děkuji. My. Pauza. Já jsem. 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 Já